Здравейте всички, аз съм Remember Me и този път ще играе Томито, защото миналия път аз играх. Ей! Найсет. Нека продължаваме. Виж как знам. Където бяхме миналия път. Ето ще ги да. Аре бой! Са. Какво са много, бе? По-яко е, че са много. Къде съм? Абе, човек не ми казва, че си... Ама, представя да се стрелите някъде, имаме само 4, имахме 7. Имахме 5 и не ги знам къде са. После взех 2, ония си дето ги... от другите. Скелети. Аз и сега на другите. Опа. Ей, взех. Даде ми 99 XP. Много тежи. Умя. О, стойте. Светля! Вече магията ти взима 150 демидж. О! What the fuck? Светля! Ай, как ти бухя. Сега ще трябва да стоя да го чакам. Ти първ кой? Two depths beyond measure. Я да пробваме така. Бум! Не. Виж! Виж тука. Какво да направя? Как да ти там? Где да знам? Между другото вече ето с магия огънната се взима на 150. Взех от тук някакъв Казако? 150 ти взима. Що? Не знам. Защото фармечикът е на 22. И ти взима по 150 с вече магия. Искам. Така, взех тук някакъв свитък. Томито сега ще яде като смия, защото не знае само да яде. Кой ли го казва? Моята мишка. Яде. Окей. Арестован ренджи. Ето да го направим. Така, вече имаш мана potion. Energy. Така. Тия надписи нищо не ми говорят. Катакомбите са най-сетне готови. Ей! Предполагам лучи. Първият портал го минахме. Продължаваме към... Ето я. Продължаваме към втория портал. Не. Е това. Но тук трябва да е минато, бе. Така. Не. Мамка му. Какво? Защо по-скоро? Но това така не разбрах как се отваря.
Така. Какво пише тук? Прави сам. Аз мисля, че играеш, ти се ги везиш. Не бе, минах едното. Не съм го минал, опитах се само. Ще видиш после на клипа, ако искаш. Клипа е около 15 минути вече между другото. Само отбелязвам. Не, тук идвахме. Не сме? Подожди. Аз мислех, че вървим по темпо. Фак. Миналия път така филма. Обаче първо ще поспиш, защото ако падна още един път, магиосника ще умре. Аз ще толкова. Таблица. Спинка и спинка. Това ще го вземам сега. Чакай сега. Ще изчакам. Защо толкова бавно? Какво сега? What the fuck? Беше пита! Нищо. Поне не сложи това. Поне не умрях. И ще спиш сега. Дайте токс. Юнига. Не. Няма такъв човек. Вече ги знам за спът да се умира. И сега ще го мина. Вече знам какво се прави. Този път няма да минавам страни. Не. Не. Добре, мерси. Как ще ми се изпречи? What the fuck? What the fuck? Да! Уху! What the Умря. What the fuck? Стрелях се само с огън. Упс. Умря този. О, фак, човек. Сори за това. Аз ти казах да спиш, ама ти като си тъп. Магията ти как може толкова силна? И как се ударих сам, бе? И как спи са? Заспи. Няма смисъл да спи. Да, виж! Он ще да ме уби. Виж го ще наколкам. Нищо. Спиш Добре, ли да добре, разбереш добре, играта, добре, бе? добре. Ето. Ти смъж ме днес. Опа. Вместо щях да цъкна F10. Спря на светлината. Опа. Окей. Точвете и да хвърля за някой. Ето един торч. Отида на другото ниво. Добре, драги зрители. Сигурен ли си, че клипа става долу? Да, около 20 минути, ама не съм сигурен много. Както и е това, искам да разбера какво се прави с тези, тук пише някакви надписи. Cavern Still Echoing. Crimes Forgotten. То има логика. Crimes Forgotten, but never forgiven. Забравени са, но никога не са простени. Никой не ми е простил. Я да направим така. Ако го поставим така, не става нищо добре. Постави другото на другото. Постави ги двете на местата им. Ти какво пише тук сега? Не това. То тук има още, бе. Put to sleep? Не? Това вече да. Нищо не стана. Трябват ни други. 4 портала за 4 свитъка, ние минахме 2. Сигурно си? Както виждаш. Това какво е? Не ми пука какво е. Влизам. Бутона за отваряне. А това какво е? What the fuck? Когато застава си бързо как. Дай. Какво трябва да правя? Да влезеш във вратата, дето се отваря, мейби.
Ама то спи... Майка ти... Махни се от тука, моля те. Махни се. Дето махна се. What the fuck? Няма само махна. То си нагъл. Бързо. Не Не става. става, нещо трябва да направим. Я чакай да видим сега. Той като дойде тук и ще отваря вратата. Ако направя така... Тан. Са нямаш магиости. На той клас съживя. Трябва ни... кристал на живота, он не си синия кристал. Дето го хвърлихме. Дето го хвърлихме. Иначе може да се съживи въобще. Какво сме хвърлили ние? Какво сме хвърлили, бе? Този кристал. Не той. Да, да. сетих се. Какво ти сега? Пъч! Трап. Окей. О, работи! Няма да ни взема място. Сега как се махаме шо тук? Не знам. Не, махай се. Трап. Сад. Ма там, да що го ме се убиваме? струваше, че... Не. Да го убиваме? И как ти не можеш влезеш? Да. Не. Добре. Тук е хубаво те за какво се отварят и се отварят. Да не трябва да поставим нещо? Къде този бутон бе? Ето го. Не го натиснам. Не, проблем с това. Тук са няколко план да затваряш някакви минути. О, мага се! Какво? Имал си торче, бе. Знам. Защо не ми каза? Как се отваря? Защо са тия простоти? Добре, това да знаем обаче. Ай сега той да го отворим. И да поставим най-тъпото нещо, с което разполагаме. Те идеш до това. Само човек може да настъпи, то е само... Кому ударя, бе? То е само ние. Накарай да влиза. Да! Само човек, ето, то сможе. Че си умен. Бе. Нали ти ми каза да влиза? Нула! Дай ще не мога да го взема. Виж. Не го убия, може някъде друго да го Опа, кажеш. верно е. Искам да си взема щита. И стрелата е в него, Светла. Нищо, накарай го. Имаш една стрела. Кил. Значи двама са вътре и един остана. Този трябваше да го вкараш. И сега какво правим? Не знам, ама... Бате, Светло, виждаш ли това, което аз виждам? Кой виждаш? Виж, тука. Има едно бутонче. Виждаш ли го? Да. Сори, пичела, ще трябва да те изкараме от тука. Аре. Така. Само не го убивай! Хубари няма. Излизаме, бате! Насам? Аре бе? Опа! Така. Готово е. Ето тук. Секрет. Ръкавички за теб. Защо за мен? Защото ти имаш по-малко протекшн от мен. Добре. Гъбичка за мен. Ръкавички за него. Дето е образа. Бутушки за нея. Гейските бутуши. Да. Трябва му храна. На кой? Нищо. Не съм да занимали. What the fuck? Защо го убих? Между другото, ти как се спалват нови? Не знам. Като обикаляме? Да. Билки. За енерджи. Изобщо не си подрежиш инвентара. Много се разхвърляме. Даже и храната не си ми... Той е твой инвентар! Ама ти игра миналия път. Пак. Да. Виж на моя герой. Ето, даже не си ги Виж вкарал. на моя герой как ме подали. Дай.
И тук не поделяш нищо. Браво на Светло, нищо не поделяш. Ето с бомба не трябва. Купра, що е спорно? Защото... Дай точно там, где трябва да влезем, Амедна. Защо там трябва да влезем? Добре, къде са? Те са глупаци грозни. И там, дето в гробището, къде? Те са скелети, как ще умрат? Така, като ги нарежеш на плаченца. А, чум! Тихо. Къде е? Ето. Тук идва някъде. Ах ти грозно копеле. Мълчи. Добре. Какво? Бъгна се чуне. Чух. Излез тук. Ама, то трябва да дойде. Накъде? Абе, пич. Искаш малко приятелски отношения. Ще ти сипя кафенци, ела. Ето го другия. Аре, лати сега. Един по един. Наглите! То сме запуши пътя. Ела. Айде, пич. Айде другия. Тебе като ударя се страшно умнеш ли? Идея. И си изхъбих стрелата. Няма да го видиш. Няма да чакам. Не! Какво правиш, бе? Няма да стрели заради тебе. Имам една. Когато ще профукаш. Сега ще го... Не стреляш, ще го биеш. Ама стрелите ни. Сега ще дойде друг. Ако дойде друг, И са две стрели, не една. Да, една. Видя ли, че една казах? Две са, бе. Не, една. Казах. Ето го другия. Ела тук, пич. Къде отиваш? Оня, къде? Ето го. То там беше другия. Ще го гъваш. То с друг ли е? Аз съм тъп. Ето го. What the fuck, спри! Айде, ето ни ги... Що го уби? Абе, ти тъп ли си, тук има още един. Ето. Сняп. What the fuck, не трябва да го... Ела! Най-накрая. Спра сега. Разгиля. Чух врата. Отсам. Ей! Опа. Обаче в следващия епизод да разберем какво е. Какво ще кажеш? Окей. Нищо не сте видели. Разбери го. Не, там май бяхме. Добре, надявам се епизод да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да го харесате. Да го харесате, да се абонирате. И да, това беше от мен и от Томито за сега. Чао, чао.